Здравейте! Ще направим сега една пълна релаксация. Легнете по гръб. Разтворете леко краката. Разтворете и леко ръцете. Обърнете дланите нагоре. Повдигнете леко гръбчето и придърпайте лопатките към гърба, след което легнете пак. Размърдайте леко главата наляво и надясно, докато намерите най-удобното положение за вратлето. Поемете си дълбоко въздух и с една въздишка освободете. Затворете очи. Почувствайте тялото си как е легнало. Усетете как тежестта ви е разпределена равномерно между отделните допирни точки в петите, пръстците, седалището, ръцете, лактите, гърба и главата. Сега нека да насочим вниманието си върху звуците, които са около нас и вътре в нас. Отпушете ушите си и слушайте. Опитайте се да слушате звуците така, все едно слушате музика. Оставете ги да се преплитат едни с други. Да създадат една симфония. Една цялостна мелодия. Без да се вкопчвате в отделни звуци и да ги анализирате. Откъде са, какви са. Няма нужда. Без осъждане, нека чуем звуците като звуци. Без да ни интересува какъв смисъл носят и дали са приятни или неприятни. Това осъждане става само от умът ни. Осъзнайте, че се намираме сред един океан от звуци. Звукови вибрации, звукови вълни с различна дължина. Потопете се в този океан, плувайте с отделните вълни. И живейте го напълно. Дори и моят глас в момента, чувайте го само като едно странично жужене, без да търсите някакъв смисъл в думите. Чувайте само звука. Неминуемо ще забележите, че умът ви постоянно бяга наляво и надясно, или анализира отделни звуци, или се замисля за нещо странично. Всеки път, когато това става, осъзнавайте, че в момента мислите, без значение какво. Поглеждате мислите отстрани, знаете, че сте се замислили, след което пак нежно връщаме вниманието върху осъзнатостта на звуците. Слушаме. Насочваме сега вниманието си върху дишането. Оставете го да бъде естествено, такова каквото тялото го иска. А ние само ще наблюдаваме. Първоначално може да се фокусираме върху нослето. Почувствайте как въздухът навлиза при всяко вдишване и как излиза при всяко издишване.
наблюдавайте това движение на въздуха, навътре и навън. Наблюдавайте и движението на тялото си при всяко вдишване и издишване. Как се разширява, изпълва и след това как се свива и как въздухът напуска тялото. Насочете вниманието си върху тази част от дишането, която чувствате най-силно. Било то в нослето или в корема, издуването и свиването, или гръдния кош, или цялостното движение на въздуха, или тялото. Наблюдаваме, чувстваме, сливаме се с дишането. И пак, ако се усетите, че умът ви бяга наляво надясно, в странични мисли, осъзнавате се, че сте се замислили. Поглеждате мислите отстрани, без да се пускате в емоционални изживявания, след което нежно връщаме вниманието си върху дишането, върху осъзнаването на този процес и цялостното му изживяване. Нека сега с всяко издишване да отпускаме тялото. Освобождаваме от главата до петите. Чувствайте как натежавате и потъвате надолу. С всяко издишване така освобождаваме. Ще започнем да отпускаме тялото част по част от пръстите на краката. Насочете вниманието си върху пръстите на краката и със следващото издишване отпускаме. Отпускаме всички мускулчета, кости. Усещаме как пръстите омекват, натежават. Продължаваме към възглавничките на стъпалата. Отпускаме. Чувствайте го все едно ви облива една вълна на пълна релаксация. От пръстите към възглавничките, надолу към петите, малко по малко вълната ви облива и съответните части на тялото омекват, отпускат се, разтварят се. На следващото издишване отпуснете глезените. Освободете стъпалата, позволете им да потънат и продължаваме нагоре. Под бедриците. Отпускаме. Костите натежават. Мускулите омекват. Отпускаме. Освобождаваме коленете. Отпускаме хубаво. На следващото издишване преминаваме към бедрата. Отпуснете мускулите отпред, мускулите отзад, от вътрешната и от външната страна.
навсякъде. Едно омекване на тъканите, натежаване на костите. На следващото издишване освободете краката от хълбоците надолу, отпускаме и ги оставяме да потънат надолу. Цялата долна част на тялото е напълно освободена. Насочете вниманието върху пръстите на ръцете и със следващото издишване отпускаме. Чувствайте как вълната почва да ви облива малко по малко, пръстчетата, дланите омекват, освобождаваме китките. Нагоре предмишниците, костите натежават, мускулите омекват. Отпускаме лактите, горната част на ръцете, раменете. Освободете и двете ръце от раменете надолу, оставяме ги да потънат, напълно отпуснати. Насочете сега вниманието си върху вратлето отзад и издишвайки отпуснете мускулите. Отпускаме и чувстваме как всяко мускулче омеква. Отпускането продължава и надолу по гърба, мускул по мускул, всяка тъкан започва да омеква, да се разтапя. На следващото издишване отпускаме гръбначния стълб от шията към кръста надолу, прешлен по прешлен. Освобождаваме, отпускаме и го оставяме да потъне надолу, напълно освободен, след което преминаваме към таза, отпускаме, усещаме натежаването на таза. Оставете го да потъне. Отпускаме седалището. Чувстваме мускулите как омекват, разтапят се. Отпускаме слабините. Корема. Отпускаме зоната на слънчевия сплит. След това ребрата. Отпускаме. Отпускаме гърдите. Насочваме вниманието си върху сърцето. Усетете ритъмът му. Почувствайте как цялото ви тяло вибрира и пулсира със сърцето. Бавно, спокойно, в ритъмът на живота. Продължаваме нагоре и отпускаме вратлето. Отпред. Отпускаме.
След това брадичката, устните умекват, езика също. Отпуснете зъбите. Освобождаваме челюстите. Оставяме ги да потънат надолу, напълно отпуснати. Отпускаме и бузите. Усещаме как омекват. Почват да се разтапят. След тях и ушите. Нослето. Очите омекват и потъват надолу. Отпускаме челото, темето, цялата глава, физически, психически освобождаваме. На следващото издишване освободете цялото тяло. Разлейте се по земята. Напълно отпуснати, освободени. Почувствайте как всички прегради и ограничения падат. Сливаме се със света около нас, със земята, с въздуха, с цялата планета, с цялата вселена. Разтваряме се. Илюзиите за отделеност изчезват. Винаги сме били едно цяло. Знаете, че сте изградени от същата материя, от която е изтъкана и Вселената. Всички създания, без значение на раса, пол, вид, и живейте единството, осъзнато. Насладете се. Поемете си дълбоко въздух и с една въздишка освободете. Размърдайте леко пръстите на ръцете, пръстите на краката, китките, глезените. Вдишвайки, изпънете ръцете зад главата. Издължете хубаво ръцете и краката. Наляво, надясно, лекичко, да се обтегнем хубаво. Издишвайки, придърпайте коленете към гърдите за момент. След което, нека легнем настрани. Надясно лягаме. В ембрионална поза. Може да си сложите едната ръка под главата за възглавничка. Отпуснете така няколко вдишвания. Когато се почувствате готови, може лекичко да се избутате и да станете. Седнете, затворете за момент очи, насочете вниманието си навътре,
Нека си благодарим от сърце за възможността, която имаме да живеем в този свят, да се развиваме. Намасте! Живи, здрави, щастливи и усмихнати!